Здравейте, приятели на Спортува активно, аз съм Тони Георгиев и днес ще ви покажа част от активностите, които ви очакват, ако запишете своя час за тренировка. Намираме се в залата на Net Diets and Fitness, където ще ви покажа упражнения за цялото тяло, които бихме могли да изпълняваме както в залата, така и в домашни условия. Аз съм вече загрял, така че да започваме. Вече сме на пистата, където ще проведем няколко бегови упражнения, имащи за цел подобряване на бързината и издръжливостта, повишаване координацията, баланса, скоростта и реакцията. Аз вече съм готов, така че да започваме. Намираме се в домашни условия. Онлайн тренировките у дома са изключително полезни за хората, които нямат достатъчно свободно време да посещават фитнес зали, но имат желание да повишат своята физическа активност и кондиция. Как протича една онлайн тренировка, вижте в следващите секунди. Здравей, Стоянче, как си? Супер, благодаря. Радвам се да го чуя, готов да се раздвижим. Загрял ли си? Готов съм? Да. Супер, добре. 8 упражнения съм ти предвидил, всяко едно от тях се изпълнява 30 секунди с 10 секунди почивка между тях. Изброявам упражненията, показвам ги и след това почваме. Припомням техниката на клека, разкрача на ширината на раменете, корема стегнат, гърба изправен, петите не се отлепят от пода. Започваме ето по този начин. Бавно, контролирано, без да бързаме. Идеално. Още няколко. Това бяха част от активностите, които ви очакват, ако запишете своя час за тренировка. Ако този клип ви е харесал, може да последвате Спортува активно във Facebook и в Instagram и да запишете своя час за тренировка. Това беше за днес от мен. Ще ви очаквам, за да извървим пътя към вашата промяна. Чао, чао, до нови срещи!